кръгова икономика, биоикономика и устойчиво развитие на обществото и бизнеса. Това са основни теми за Европейската комисия и водещи приоритети, които ще повишат стандарта на живот на населението и умереното ползване на природните ресурси. По темата разговаряме с Николай Михайлов, експерт по кръгова икономика и устойчиви решения за бизнеса. Плана за кръгова икономика на Европа, какви предизвикателства има той за бизнеса, конкретно да кажем? Добре, малко въведение. Плана за кръгова икономика на Европа е част от зелената сделка. Това, което ще определи как Европа ще се развива и икономически, и като устойчиво развитие през следващите 4 или всъщност през следващите 30 години. Плана за кръгова икономика включва набор от политики, които Европейския съюз ще прилага, които са свързани от една страна с екопроектиране на стоки. Екопроектиране означава да се създават така стоките, че да може по-лесно да се поправят, по-лесно да се рециклират, да не им завършва живота на сметището след няколко минути в случая на шишето или след няколко месеца в случая на някои потребителски стоки от електрониката. Освен екопроектиране, плана за кръгова икономика предвижда фокус върху това потребителите да са по-добре информирани какво означава една стока да е устойчива. Предвижда се да има, знаете, може би за хладилниците и за всякаква електроника, как има едни като различни цветове и се казва това е клас А, това е клас Б, зелено, жълто, червено. По същия начин се предвижда да има повече осведоменост за потребителя, всяка една стока, която те си купуват, доколко отговаря на стандарти за устойчивост. Има няколко сектора в този план за кръгово развитие на Европа, които са приоритетни. В тези сектори, ако бизнеса от сега се ориентира и прецени да инвестира там, ще има много, много силна подкрепа от страна на регулации, от страна на регулации и от страна на политики, които ще бутат развитието на икономиката в тази посока. Тези сектори са, да кажем, електрониката, батериите, текстила, пластмасите. Всичките тези сектори в момента имат огромно негативно въздействие върху околната среда. И в момента, в който има фирми, в които преценят, че искат да инвестират там, в устойчиви решения в тези сектори, те ще бъдат подкрепени. В Западна Европа, в много държави, да кажем във Франция, има система за разделно събиране на текстил. Тук в България тази система те първа прохожда. Има определен брой контейнери, обикновено в по-големите градове. В момента това се работи на чисто пазарен принцип, но Европейската комисия каза, че от 2025 година задължително трябва да има разделно събиране на текстил. Както в западните страни, където това вече го има в по-голям мащаб, така и в България. Други примери от Западна Европа са, да кажем, свързани с продаването на продукт като услуга. Това е ключов компонент на кръговата икономика. Да кажем, в България е модерно човек да си купи всичко. Пералня, колело, кола. В Западна Европа почва да не е модерно човек да притежава кола, почва да не е модерно човек да притежава пералня, почва да не е модерно да притежава колело. А какво прави тогава? Той си купува услугата. Придвижване от точка А до точка Б. В София, да кажем, има такава компания, която предлага подобна услуга, която позволява на един потребител да ползва автомобил толкова колкото му е нужно, без да плаща разходи ежемесечно. По отношение на светлината, вместо човек да си купува лампи, това пак идва в Западна Европа, човек си купува услугата осветление. Тоест, той казва, на месец аз съм готов да плащам по 50 лева за услугата осветление и тогава, когато се счупи някоя крушка, човек, който фирмата, която му продала осветлението, идва и я сменя. Тоест, не се купуват стоки, купуват се услуги. И това е нещо, което те първа предстои да навлиза на българския пазар. И да не говорим за колелета, защото за колела, защото това е един пример, който тук в София може би под някаква форма почва да става. Вместо човек да си купува колело, може да се понеме. За пералня казах също. В Дания, това е едно от местата, където бяга, в Дания, да кажем, аз не притежавах собствена пералня. В кооперацията малката, в която живеех, на приземния етаж имаше три големи парални,
които бяха общи за целия вход. И тези перални се поддържаха от фирмата, която е продавала пералните. И реално аз плащах на месечна база услугата чисто пране, а не си купувах перални и не плащах за нея като част от найма си. Интересни примери. Може би тук в България сме отчасти разглезани на тази тема. Свикнали сме да си имаме всичко, да притежаваме много и да се стремим към това да притежаваме, но ето вие показвате една друга перспектива на тази тема, а именно, че модата вече се насочва в друга посока, а именно да не сме чак такива консуматори. Европейската комисия, както виждаме, е тенденция да дава по-голяма свобода на страните членки да управляват средствата си. В този смисъл, как може на местно ниво политически да се насърчи този процес? Законодателно, пример мога да дам, свързан с управлението на отпадъците. В момента в България няма ясна методология кога един отпадък спира да бъде отпадък и се превръща в продукт. Това не е написано от Европейския съюз, точно с цел да даде повече гъвкавост на държавите членки да напишат правилата така, както е приемливо за конкретната държава членка. Тук в България все още някакси не сме успели да се съгласим кога точно става един отпадък на продукт. Ако в момента вече са предприети подобни мерки, мисля, че в последното изменение на закона за управление на отпадъци нещо подобно се случва, но ако има ясна методология и закона много чисто и просто казва, ето, ако се отговаря на тези изисквания, тогава отпадъка вече се превръща в суровина, която може да бъде продавана, може да бъде влагана наново в същото производство. Това би подпомогнало страшно много бизнеси да се възползват от новите кръгови модели. Ключов компонент на кръговата икономика е биоикономиката. Това понятие започва да навлиза все повече. Обяснете ни какво точно представлява биоикономиката и има ли потенциал за развитие в България? Биоикономиката е тази част от икономиката, която е свързана с храните, производството, преработката на храни и на други продукти от органичен произход. Тези други продукти от органичен произход може да са пластмаси, сега е модерно да се правят пластмаси от царевица, да кажем, може да са дрехи. Дрехите се правят от памук, въпреки че в все по-голяма степен, над 60% всъщност от съвременните дрехи са пластмасови, т.е. направени от петрол. Биоикономиката може да се разглежда и като част от кръговата икономика. В кръговата икономика може да се разделя на две. Биоикономика, където са органичните неща, и да кажем, техноикономика, където са метали, неща, които са направени от петрол. При биоикономиката, начина да се завърти кръга, следва един, т.е. се нарича каскаден подход. Каскадният подход означава първо и най-важно да се осигурява храна, която е с добро качество, на оптимално ниска цена за хората. Ако това не може да се постигне, да кажем, може да е храна за животните. Но отново е с висока принадена стойност. В крайна сметка става храна за хората. Ако това не е възможно, може да се превърне в енергия. Тоест, примерът тук е, казах за голямото предприятие в Разград, те произвеждат първо нишесте, след това посладители, от остатъците може да произвеждат други храна за животни. И това, което вече остава най-накрая и за животни не става храна, може пък да се произведе гориво, т.е. етанол. Биоикономиката, погледната през призмата на кръговата икономика, може да доведе България и бизнесите в България до огромни печалби. Проактивно мислене и стремеж към конкурентоспособност е това, което може да води бизнеса напред, а погледът към устойчиви технологии се очертава като отлична перспектива за развитие.